Задържаха 51 годишен мъж за убийството на Паруш Парушев в квартал Модерно преградие в София. Той е с дълго криминално досие. Това разкриха пред Нюз 24 София наши източници в СДВР. Сигналът за стрелбата получихме в 15 часа. Първо е имало побой, след което е последвало стрелба. На мястото е констатирана смъртта на мъж на 48 години, а други двама са ранени. Единият е на 22 години с рана на гърдите и крака. Той е откаран в Пирогов, а другият, който е на 37 години, е с стреляна рана в бедрото и откаран във военно-медицинска академия, допълниха от МВР. По непотвърдена информация, която има Нюз 24 София, жертвата е дължал пари на собственика на офис за бързи кредити. Както вече Нюз 24 София писа, че 48-годишният мъж, който бе убит този следобед пред заложна къща в столичния квартал Модерно преградие, е криминално проявен с 11 регистрации за различен тип престъпления, кражби и телесни повреди. Това съобщи пред журналисти главният секретар на МВР Димитър Кангалджиев, който пристигна на местопрестъплението преди минути. От думите му става ясно, че към 14 часа и 59 минути е станало сбиване, което е прераснало в престрелка. Двама души са стреляли по убит. На мястото са установени две лица, които са били в заложната къща, един загинал и двама, които са откарани в болницата. Единият е в ВМА и му предстои хирургическа намеса. Причината за сбиването не е изяснена. Убитият не е собственик на заложната къща. Той е дошъл и е нападнал собствениците на заложната къща. Двама души са арестувани. Простреляният е дошъл с още две лица. Едното е задържано, а другото е в ВМА. Единият от служителите на заложната къща е в Пирогов, обясни той. От думите му става ясно още, че на мястото са открити две оръжия. Оръжието на собствениците на заложната къща е законно. По отношение на нападателя нямаме информация да има законно притежавано оръжие, добави Кангалджиев. Шефът на СДВР Любомир Николов каза още, че всички участвали в екшена са стари познайници на полицията с дълги досиета. Агресия е предизвикала стрелбата. Няма намесени полицаи в инцидента. Няма данни за хора, които са избягали от местопроизшествието, съобщи още главният секретар. За новините на Нюз 24 София, Тодор Стефанов.